Великобритания. Доктора пита британец, искате ли ваксина? Британец каза не. Доктор каза, е, всички джентълмени вече се ваксинираха. Британец, о, дайте тогава. В Германия, искате ли ваксина? Германец казва не. Доктор казва, това е заповед. Германец в такъв случай, да. В Съединените щати, доктора, искате ли ваксина? Американец казва не. Доктора, а съседа ви вече се ваксинира. Американец, сериозно ли? Дайте една и на мен. Във Франция, искате ли ваксина? Не. Доктора, всички господа са ваксинирани. Французина и какво от това? Доктора каза, това е заповед. Французина, ха-ха-ха, заповед. Доктора, съседа ви вече е ваксиниран. Французина, е какво от това? Доктора, чакай, ти си французин, нали? Сетих се, че ваксината не е позволена за вас. Французина, как така не е позволена? Я дай насам. Така, минаваме към поляка. Искате ли ваксина, поляка? Не, не, не си дай зор, като съм гечена германец, французина, при мен няма да мине номера. Доктора, ма знаеш ли, аз на тях им дадах руската, има една американска, която е само за лекари. Поляка казал, 1000 злоти давам веднага за нея. Така, това е народопсихология. В Русия, искате ли ваксина, руснака? Категорично не. Доктора, о, ти си такъв слабак. Аз съм слабак, бе. Да, на ваксина. Така, и стигаме до България. Най-интересно. Да. Искате ли ваксина? Българина казва, не може ли само бележка? А ваксината е служи на някой друг и ще разделиме парите на половина. Доктор е, какво казва? Абе, не е лоша идеята, но все пак и главният лекар, и той тъм участва. Българина, тогава хубаво, дай ми една трета от ваксината.